Скъпи съмишленици, след дългата коледна и новогодишна почивка, която си направих, е време за ново видео. Но първо, за много години и искам да ви пожелая най-вече здраве. В канала има доста полезни видеа, затова последвайте го с камбанката, така и през цялата 2024 първи ще получавате всяко едно видео, което пусна. А сега да започваме! И така, кои са хардуерните и софтуерни продукти, които ми направиха впечатление през изминалата 2023 година, които бих нарекал дори значими? На първо място като хардуер слагам Vision Pro на Apple. Да, първите очила на компанията са на първо място скъпи и на второ място може би най-добрите, които ще видим на пазара. Това са очила, които комбинират реалния и дигиталния свят по съвсем различен начин. Да, с тези очила Apple не откриват топлата вода, но както се случва при компанията в последните години, те изчакват и пускат на пазара продукт, който наистина си заслужава. Да, някой ще каже, очилата на Facebook са почти същите и струват около 1000 лева, а тези на Apple са 3500 долара. И точно в малките детайли се крие качеството. Почти. Всъщност все още не сме видяли продукта на свободния пазар, очаквам да се случи съвсем скоро. Ясно е, че пазарната ниша ще е много тясна на тази цена. Това е моето първо място за хардуерен продукт за 2023 година. Като говорим за софтуер, с ръка на сърцето бих казал, че AI технологиите и може би ChatGPT, като използван най-много през последната година, заема първото място. Миналия ден в едно видео ми попадна изказване, че изкуственият интелект е второто откритие за човечеството след огъня. И почти съм съгласен с това твърдение. Изкуственият интелект наистина ще промени много живота и интересното тепърва предстои. През изминалата година видяхме много добри смартфони от компании като Apple и Samsung. Очаквано следващите им модели ще бъдат още по-интересни, защото в тях вече ще има изкуствен интелект. Китайските производители също не останаха на заден план. Годината беше интересна. Какво да очакваме от 2024? Още в началото на годината започват представения, като на 15 ще видим премиерата на Redmi Note 13 5G серията, въпреки че тази в Китай мина през миналата година, а буквално преди дни беше премиерата и в Индия и смартфоните вече са ясни. Бих препоръчал за хората с малки бюджети или тези, на които не им се дават много пари за смартфон, да обърнат внимание на Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Смартфона е с AMOLED дисплей с 120 Hz, Dolby Vision, HDR10+, и има 1800 нита пикова яркост. Самия дисплей е 6,67 инча, а предпазното стъкло е Corning Gorilla Glass Victus. Чипсета е MediaTek Dimensity 7200 Ultra, който е изработен по 4 нанометрова технология. Паметта е както следва: 256 ГБ с 8 ГБ RAM, 256 с 12 ГБ RAM, 512 ГБ с 12 ГБ RAM и 512 с 16 ГБ RAM. Основната камера е 200 мегапиксела, като имаме ултраширока 8 мегапикселова и 2 мегапикселова макро. Цената му е около 450 евро, но колко ще бъде у нас все още не е ясно. През изминалата седмица бяха представени Vivo X100 и Vivo X100 Pro в Индия. Смартфона е с камера на Zeiss и под капака е MediaTek Dimensity 9300, който е пряк конкурент на Snapdragon 8 генерация 3. Vivo X100 ще се предлага в цветове Stargaze Blue и Asteroid Black, в конфигурация от 12 ГБ RAM и 256 ГБ памет и 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Междувременно Vivo X100 Pro ще бъде наличен в елегантния цвят Asteroid Black. Ще се предлага ексклузивно с 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет, поне в Индия. Камерата на смартфона наистина изглежда вау. Гледах няколко видеа на индийски влогъри и според тях
Тя представлява върха на камерите при смартфоните. Ако ви е интересно малко повече подробна информация за тези смартфони, ще оставя линк към тестове на камерата в описанието на видеото. На 17 ще видим и новите смартфони на Samsung. Galaxy Unpacked събитието ще се върти около изкуствения интелект, което означава, че надали ще видим огромни промени от хардуерна гледна точка. Естествено, ясно е, че ще видим новия чип на Snapdragon, но Samsung се връща към традициите си и този чип най-вероятно няма да бъде представен за Европа. На хората, които използват S23 серията, бих препоръчал да не се оглеждат за смяна. Аз лично не бих заменил на този етап Snapdragon с Exynos. Слуховете за новата Nintendo Switch конзола продължават да валят с пълна сила. Очаква се по-висока цена на конзолата, подобрения, за които все още не е ясно какви ще бъдат, също така и по-висока цена на игрите. Ще видим какво означава това при положение, че и в момента има игри, които изобщо не са на ниски цени. Скоро ще видим новия смартфон на Nothing, но с него вероятно ще излезе и нов смарт часовник. Това все още не е потвърдено, но Carl Pei пусна снимки в Instagram, според които или ще видим нов цвят, или нов часовник на компанията. Xiaomi работят върху всевъзможни технологии, за някои знаем, за други не, но съвсем скоро стана ясен и първия им автомобил SU7. Батерия с капацитет за изминаване на до 668 км, а автомобила може да вдигне от 0 до 100 км за 5,29 секунди. Както всеки автомобил от този клас, и този на Xiaomi има огромни дисплеи в купето, които ще бъдат задвижвани от HyperOS. В купето ще има и 25 говорителя за Dolby Atmos аудио. От следващата година ще видим и модел SU7 Max, който ще може да измине 800 км. Това бяха първите технологични новини за 2024 година. Очаквайте много новини през годината, като обмислям и промяна на формата на точно тези видеа, но за това малко по-натам през годината. Споделяйте това видео, чао и до скоро! Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятел, на който също ще бъде полезно. Харесайте и моята Facebook страница, Instagram профил и профил в TikTok. Мисля, че също ще ви бъдат полезни. Ако работата ми ви харесва, можете да ме подкрепите в Patreon или просто да ми купите кафе. Благодаря ви!